Итак, без лишних слов начинаем четвертую часть разбора нашей сказки «Пепеляшка». Пепеляшка седнала в каретата си, благодарила на кръстницата си и помахала за довиждане. А тя я предупредила: не забравяй, че магията ще трае само до полунощ. Седнала, села в карету, не забравяй, не забудь. Полуночь, что магия до полуночи действует до полночи. Давайте сразу слайд переверну. Ако се забавиш само с една минута, каретата ти ще стане на тиква, конете на плъхове, а хубавата ти рокля пред очите на всички отново ще стане стара и дрипава. Так, ако, если, во всех задачах болгарским ако, хубава, красивая, то есть красивая рокля, пред очите на всички, на глазах у всех, то есть на глазах у всех карета снова станет тыквой. Пепеляшка обещала да се прибере до полунощ и потеглила, сияеща от радост. Като пристигнала в двореца, съобщили на принца, че на бала е дошла никому неизвестна млада принцеса. Той Так, потеглили, как у нас уже было в третьей части, и потеглили, и поехали. Так, прибере, вернулся, пообещала вернуться, сияющая от радости, пристигнула, приехала. То есть во дворец приехала неизвестная та красавица. Ну, понятно, что неизвестная красавица. Стичал да я посрещне, подал и ръка да слезе от каретата и я въвел в залата. Щом Пепеляшка се появила на врата. Так вот, что, как только Пепеляшка появила на вратата, как только Пепеляшка появилась у дверей, вратата — это двери, то есть стичал да я посрещне, тот побежал ей навстречу. То есть услышал, что есть неизвестная красавица, и побежал навстречу. Вратата настъпила внезапна тишина. Танците спрели, музикантите престанали да свирят. Гостите гледали онемели неизвестната красавица и от всички страни се чувал приглушен шепот. Вижте, вижте колко е прекрасна! Так. Спрели, остановились. Танцы спрели, танцы остановились. Свирят, играть. Но это именно играть на инструменте. То есть музыканты припинят да свирят. И перестали играть. Вышьте, посмотрите. То есть это как бы друг друга не говорят. Вышьте, какая красавица. Прекрасна! О, каква е стройна! Никога не сме виждали такава красавица! Принцът онемял от красотата й и я поканил да танцуват. Пепеляшка се забавлявала, танцувала цяла нощ с принца и съвсем забравила за заръката на вълшебницата. Изведнъж чула. Так, ну тут пока она танцевать мы уже это вот разбирали, пока она в доме на Пепеляшку отримала то есть приглашение, он ее пока пригласил. Но мы видели, мы не видели такой красавицы. Онемял, ошеломлен, был ошеломлен от красоты этой Золушки. Забавляла. Пепеляшка забавляла. Вернее, Пепеляшка забавляла, уже сам заговаривалась, веселилась. Зарыка-то забыла про обещание. Давайте еще раз переслушаем. Такой немножко сложный момент там. Вижте колко е прекрасна! Прекрасна! О, каква е стройна! Никога не сме виждали такава красавица! Принцът онемял от красотата й и я поканил да танцуват. Пепеляшка се забавлявала, танцувала цяла нощ с принца и съвсем забравила за заръката на вълшебницата. Забравила, это уже забыла, это мы уже тоже смотрели. Так, все. И забыла за обещание. Вълшебницата. Изведнъж чула, че часовникът
Так, все, на этом мы заканчиваем. 1,5 минутки разобрали. Слушаем на болгарском. Кому что непонятно, повторение мать учения. Все, давайте еще раз сказочку прослушаем и будем ждать следующего разбора сказки Пепеляшка. А плъховете в снажни кочияши. Пепеляшка седнала в каретата си, благодарила на кръстницата си и помахала за довиждане. А тя я предупредила: не забравяй, че магията ще трае само до полунощ. Ако се забавиш само с 1 минута, каретата ти ще стане на тиква, конете на плъхове, а хубавата ти рокля пред очите на всички отново ще стане стара и дрипава. Пепеляшка обещала да се прибере до полунощ и потеглила, сияеща от радост. Като пристигнала в двореца, съобщили на принца, че на бала е дошла никому неизвестна млада принцеса. Той изтичал да я посрещне, подал й ръка да слезе от каретата и я въвел в залата. Щом Пепеляшка се появила на вратата, настъпила внезапна тишина. Танците спрели, музикантите престанали да свирят. Гостите гледали онемели неизвестната красавица и от всички страни се чувал приглушен шепот. Вижте, вижте колко е прекрасна! Да, прекрасна! О, каква е стройна! Никога не сме виждали такава красавица! Принцът онемял от красотата й и я поканил да танцуват. Пепеляшка се забавлявала, танцувала цяла нощ с принца и съвсем забравила за заръката на вълшебницата. Изведнъж чула, че часовникът започва да отборява 12. Так, ну тут еще мне звонят. В общем, друзья, такой получился сумбурный, быстрый выпуск. Повторяем, кому непонятно, пересматриваем и учим сказку Пепеляшка вместе с нами.